Дори хора да търпят това да не. Нана кучето, нана кучето. Нана, качи. Ама, Нана. Само котката няма, котката. Тя е котката тук. Нана, качи. Ето е котката. Това е котката, която също храна, въпреки че не е моя. Бездомна е, не знам дали виждате от сянката. Ето. Това е Нана, която се крие. Нана! Айде, Нана! Заради тебе снимам клипче, ма. Тя легна. Гледайте. Дълго куче. Сега не се трети заплата, вземам пари. Бутам тука. Прена хубава кафема. Дирковите сега ли нямаш вика нощ? Наната кучето. Тука неба, бойно да говорим към... Нана е тука. Ние се казват, питам как е. Тя се мълква. Но аз нямайте да имам храна, няма. Не искам. Сузан! Сузан, пък гледай какво е. Аз се сядам на тук е на столчето. Не знам да вижда, защото е маничко там. Какво сядам? Нана! Не. Сузи! Днеска не е на кеф. Ана си тръгва. Тръгвай се, никой не иска да та гледа. Там се изкрива от тъмното. Еда кучета. Така, още какво ли е покава? Чалта не се вижда. Много далеч долу. Тука, хайде. Друга кутка. Те не се вижда, защото там 6 часа през нощта. Лампи.